ли за лошо, социалните медии са променили много индустрии. Туризмът не е изключение. Според проучване на британска застрахователна компания, от социалните мрежи зависи вече дали една дестинация ще бъде предпочитана от хиляди хора за почивка. Доказва го дори изследване сред 1000 млади британци как избират ваканционна дестинация. И отговорът на голяма част е снимките, които могат да направят там. Йордания се оказва много удачна и е вече тотален хит сред Instagram туристите. Предстои ни най-невероятната гледка, която сигурно вече сте виждали на снимки, но определено тук е мястото да си направиш снимка в Петра. Така че, независимо дали обичате или мразите социалните медии, в списъка на топ-инфлуенсерите, една от най-желаните дестинации вече е Петра, Йордания. И Зои, която има последователи в YouTube и Instagram, е тук заради това как ще изглежда нейното преживяване в социалните мрежи. Вдъхновен от арабската култура, Петра е изключително уникален град с огромна история от над 2000 години. И разбира се, винаги потокът от туристи тук е бил голям заради археологичната и историческата стойност на мястото. Но днес, новите посетители на Петра измерват стойността и в лайкове на своите снимки оттам. От римските руини, скрити сред 7-те хълма на Аман, до луния пейзаж на Вади Рум, Йордания има по-малко за всекиго. Така че не би трябвало да е изненадващо, че Инстаграм е залят с хиляди кадри от мистичното място. За щастие, резултатът не винаги е само селфита. Под официалния хаштаг Visit Jordan има на 300 000 снимки, а ако заредите Петър в социалните мрежи, излизат близо милион. Това вече създаде състезание между инфлуенсерите да бъдат все по-креативни и да прекарват часове на дадена локация, докато не получат мечтаната снимка. За целта сменят туалети, използват специална апаратура и дори правят снимки на косъм от смъртта, докато се качват на високо и с руините на 300 метра над Петра. Добре, успяхме. Беше много страшно, но ще ви покажем снимките, които направихме. Определено си заслужаваше изкачването над скалите. Добре, пожелайте ни късмет сега, защото ще трябва да слезем обратно долу. Там, където Зои все пак успя да направи своята снимка, въпреки заплахата за живота си, млада французойка загуби нейния, минавайки между две скали по мощче от три тънки дъски. Широки не повече от 25 см, но дълго около 3 метра. Който успее да премине заплахата, която дебна от пропаста долу, го очакват камени стълби, изсечени в скалите и силно слънце, което прави преминаването още по-трудно. Въпреки това, тълпата туристи не спира и това е само официалният маршрут. Има още един, таен и по-опасен, който хора като Зои предпочитат, за да направят мечтаната снимка. Всеки инфлуенсър идва тук с ясна идея и преследва целта си с професионална апаратура, понякога дори и със собствен фотограф, както и с чанта пълна с туалети и обувки. Една хубава рокля би стояла много по-добре на фона на Петра. Йордания е най-посещавана от октомври до март, когато жегата все още не е изгонила хиляди туристи. Именно тогава и аз посетих страната. За да мога да ви разкажа всичко това, не се пристреших да направя своята опасна снимка в Петра. Затова пък последвах друга инфлуенсърска тенденция – снимки в стил Индиана Джонс. За да се получи така, че все едно съм сама в Петра, както е бил Индиана Джонс, трябваше да изчакам цял ден, за да си тръгнат повечето туристи. Освен Петра, магнит за посетители е възможността да прекарат една нощ в пустинята в кемпа на белите шатри тип балони, които имитират усещането за живот на Марс. С тази разлика, че имаш собствен климатик, баня и гледка към звездите, която не може да се види никъде другаде. И вярвайте ми, както на Марс, така и в пустинята, да имаш климатик и собствена баня си истински лукс. След няколко дни разходки и снимки стигнахме до така мечтания оазис, насред пустинята, водопад, от който извира вода с температура 64 градуса по Целзий, буйна растителност и 5-звезден хотел. А в последния ден от престола ни се потопихме в Мъртво море. Така, нашите 72 часа в Йордания изглеждат в кадри така, сякаш сме били там цяла седмица. Но когато говорим за Йордания и социалните мрежи, няма как да не споменем и най-популярните инфлуенсъри в страната. Невероятният живот на самата кралица на Йордания може да бъде проследен в Instagram. 48-годишната кралица Рания е известна отчасти заради устата си към модата, но и заради своите, забележете, 5 милиона последователи в Instagram. Тя не се отказва от популярността си в социалните мрежи и продължава да показва личния си живот. За разлика от повечето монарси по света, които предпочитат да поддържат мистерия около себе си. Кралицата на Йордания има 4 деца, но ако мислите, че в социалните мрежи тя публикува само отбрани ситуации, се лъжете.
Рания споделя и проблемите, които имат поданиците й. Показва ни, например, как е преживяла снежна буря, която удари страната. Или как кралят на Йордания, Абдула II, помага на група мъже, чиято кола се повредила във виелицата. След кралицата, следващият по популярност в социалните мрежи в Йордания е нейният син Ал-Хюсейн бин Абдула. Той е втори лейтенант в йорданските въоръжени сили и не спестява своя приключенски живот на близо 2 милиона души в Инстаграм. Принцът използва платформата, за да популяризира своите инициативи за младите хора в Йордания. Сред снимките му може да видим още как гледа футбол с принц Уилям, как се среща с Обама и как практикува любимите си екстремни спортове. Интересно за него е, че изследва пустинята, занимава се с технически университет на страната, а преди 3 години стана най-младият човек, който някога председателствал на среща в Съвета за сигурност на ООН. И без значение къде се намира, той винаги има време за селфи. Сега наближава кулминацията на нашето предаване. Гала няма, защото ни среща нашия гост. А нашия гост, тук от входа на Нови храм, нашия гост е известен с това, че на времето хората казваха: пусни вефа, да чуем кидика. Пусни вефа. Пусни вефа.